Здравейте, аз съм Милита и днес ще си говорим за Photoshop. Или по-скоро за основите на Photoshop за напълно начинаещи. Истината е, че ако искате да разучите самата програма, ви трябват много повторения. Трябва да се побъркате от играчка с абсолютно всички функции. Да разцъкате всичко, което виждате, докато не схванете как работи. Когато аз започвах да разучавам програмата, може би се връщах по 10 пъти в уроци в интернет, за да видя кое как става и кое след кое да използвам. И повтарях отново, докато не ми се наби до толкова в главата, че в момента мога без да се замисля да направя всичко, което искам в нея. Затова не се отказвайте и запомнете, че всъщност е по-добре да имате идея, която искате да осъществите чрез програмата, вместо целта ви да разучите самата програма. По този начин ще направите всичко възможно и ще разръчкате всичко, за да видите как може да стане. И докато се усетите, дори няма да сте разбрали кога сте научили Photoshop. Едно такова видео няма да е достатъчно, за да ви обясня абсолютно всички функции на програмата, но ще се опитам да засегна основните и най-важни, които могат да са ви като старт. Всичко останало вече си зависи от вас. Ако имате някакви допълнителни въпроси, може да ги задавате в коментарите отдолу. Най-важната, според мен, функция на Photoshop, с която започваме това видео, е работата с слоеве. Идеята на самата програма е да имате един основен слой, примерно, върху който да добавяте допълнителни, които, каквото и да правите в тях, не се променя основния слой. Ето тук ви е самия панел с Layers, който може да ви се покаже от Windows и Layers с тикчето. Тук са ви показани всички слоеве, които имате и с които работите. Ученцето до тях означава, че са видими или че са невидими. Примерно, ако му бръкна в окото, става невидимо. Или така, става видимо. Сега имам тук един празен слой, който го направих с кликване върху ето това листче, или може да цъкнете върху Layers New Layer или Shift, Ctrl и N, New, Enter, да. Ето това е празен слой. В него няма абсолютно нищо. Мога да избера четката, да почна да рисувам някакъв по-хубав цвят. Да почна да рисувам. И това по никакъв начин няма да афектира основата, бекграунда. Допълнителен тип леери, освен празните, които са ви най-обикновени, са ето тези Adjustment Layer. Това са слоеве с настройки, които афектират долния, докато ги има. В смисъл Layer, Adjustment Layer и искам да добавя светлина или контраст. Давам този слой, добавям светлина, добавям контраст или намалявам контраста. И ето тук в панела ми се появява нов ред с новия слой, който афектира всички под него, но ако го изтрия, настройките и те се трият. Плюса на тези Adjustment Layers е ето това квадратче до тях. Нарича се маска, Layer Mask. Идеята му е, че когато е бяло, значи целият слой е видим. Ако искам да я видим само на определени места, взимам четка и черно и боядисвам местата, които не искам да са афектирани от дадените настройки. И виждате тук в бялото квадратче се появяват черни местенца, където съм боядисвала. Това е изключително удобно, ако искате да приложите настройки на определени места. Освен с четката, можете да селектирате места с различните инструменти за селекция. Ето тук имате Select менюто All, но като цяло използваме ето тук инструмента, който е като правоъгълник. Си го разтягате, има кръг и други подобни. Ето това, тук ви е ласото. Първото ласо е Freehand, второто ласо е от точка до точка, а третото ласо ви е като магнит. Пускате го и то само се определя за кое да се хване. Накрая, когато имате селекция, може да добавите, примерно, искам да селектирам
по най-скатия начин себе си. Част от себе си. И добавям нов Adjustment Layer от това меню или отгоре Layer и Adjustment Layers. Искам да добавя повече светлина. По този начин леера ще бъде ефективен само в селектираната област. Друго важно за слоевете е ето тези Blending Options, които се намират в панела на слоевете. В момента самия layer е зададен с Blending Option Normal. Това му е нормалното състояние. Правя видим този, на който рисуваме. И избирам друг Blending Option. Цъкам, примерно, Multiply. Цъкам Overlay. Цъкам Color. И виждате как се променя начина на показване. Това важи за абсолютно всички леери, дори и тези, които са с настройки. Просто ги разцъквате и виждате кое какво прави. Така най-добре се свиква. Започнах темата за селектирането и нека я продължим. Други инструменти, които може да ползвате за селекция, са, освен ласото и тези форми, ето тези магически пръчки. Magic Wand Tool е буквално магическа пръчка, чрез която селектирате с помощта на нейния невероятен мозък. Отгоре имате допълнителни опции към самия инструмент. Следващият подобен е Quick Selection Tool. Той е като четка, която ви селектира. Ето тук променяме размера и просто я движим по обекта. Не е особено точна селекцията. Можете да цъкнете тук Refine Edge и да се опитате да я направите по-добра. Но аз лично използвам най-вече Magnetic Glass Tool и това с точките, за да направя достатъчно добра селекция, когато съм приближила много. Така става най-прецизно и не се личи в последствие. Чрез селекция може не само да селектирате определен участък, за да го промените с някакви настройки върху него чрез слоеве, може да го селектирате, да го копирате на нов слой и да работите само с него по този начин, да го отделите от цялата снимка. С помощта на слоевете може да наслагвате снимки и така основата ви да е една, а отгоре да добавяте различни обекти. По този начин стават и фотоманипулациите и всички фотоколажи като цяло. Като сме отделили обекта от фона, друго интересно, което може да правим, е да трансформираме. Може да трансформираме цялото изображение от Edit, Transform и Free Transform. За да са активни тези менюта, трябва да ви е селектирано нещо. Било то цялото изображение или част от него. Селектирам с Ctrl и A цялото изображение, примерно Edit, Free Transform ми дава възможност да го трансформирам както ми дойде отвътре, но само по този начин мога да го върта и да го правя по-голямо, по-малко, по-тънко, по-дебело. Тук с това кръгче с чертата отхвърляме стикчето, приемаме промените. Transform имаме различни допълнителни подменюта за трансформиране. Може да ги разцъкате да видите кое какво прави. Warp е меню, което използвам изключително често, за да си шия в кавички роклите на някои от снимките. Идеята му е следната. Селектирам само ето този слой, който преди малко копирахме. С Ctrl и цъкам върху слоя. Edit, Transform, Warp. Вижте какво ми се появява. Сега всяка точка, която му дръпна, ще отиде на дадена посока. Да. Интересно меню от тук е и Puppet Warp, което представлява като кукла на конци. Това е идеята. Слагате точки в самите стави на обекта и в следващия момент, когато цъкнете в точката, може да движите ръка, крак и подобни части от тялото и той ще се движи като кукла на конци.
По-лесно става с обекти, които са много по-добре селектирани, които крайниците им са по-добре разположени и не се сливат с другата част от тялото. Друг полезен инструмент от менюто тук е кроп. Идеята на кропа е да рекадрирате по някакъв начин или да изрежете част от изображението. Ако не ми харесва квадратния вариант, мога да рекадрирам ето така и като цъкна тикчето имаме ново разположение на кадъра. Ctrl-Z за връщане. Това е любимата функция тук. Внимайте също, ето тук има тикче Delete Cropped Pixels. Това значи, че в момента, в който кропна по този начин изображението, всичко извън него се изтрива. Ако не е сложено тикчето, то остава и в последствие може да си го върнете. Ето, така го оставям. И следващия момент, ако цъкна отново на кроп и искам да променя, горната част ми се появява като налична. Ако беше поставено тикчето тук, нямаше да я има и щях да изгубя информация от изображението. Ето тук имаме едно меню, което може да си го активирате от Windows History, което са ви около 20 предишни хода, които сте направили. Не знам дали са точно 20, не съм ги броила. И може да върнете, ако нещо не сте доволни с това, което сте направили. Връщате и продължавате от момента, в който сте върнали. Преди малко изпоменах и за маските. Това бяха основните неща. Друго допълнително за тях е, че може да ги слагате към абсолютно всеки леер, слой. Не само към тези, които са с различни настройки, както тези тук. Може да ги сложите и към обикновените. Ето с тази функция тук, Add Layer Mask. По този начин аз мога да изтрия част от изображението. Ето така. Но не го губя, просто го крия. И това е за мен по-добрият вариант, отколкото да използвам гумата и да изтрия нещо от изображението, защото в следващия момент мога да си променя мнението и да искам да го върна. Маските можете да ги изключвате с тази функция Disable, за да видите как изглежда цялото изображение. Enable. Връщате каквото сте направили. Ето тук имате Delete Layer Mask. И още няколко функции. Следващия инструмент, който искам да спомена е бръщула или четката. В повечето случаи е изключително важна, защото с нея работите не само да рисувате, но и да правите някакви ефекти. Плюс, че не я използвам лично аз много често за маските и за трансформиране на изображенията чрез маска. Ето тук са ви видовете четки, които ви дава Photoshop. Допълнително може да си изтеглите пакети, има много безплатни в интернет, като примерно ето тези, които аз съм изтеглила с формата на различни капки от боя. Добавям нов слой, рисувам с четката. По този начин долният слой не ми е афектиран по никакъв начин, само този прозрачния. Искам нещо да направя с тази форма. Чакайте, добавим още. Да е по-красиво, по-мацано. Искам, примерно, да ги направя в дадена форма. Взимам ластула и рисувам едно сърце. В момента имам селекция. Ако цъкна на добавяне на маска, става магия. Но това не значи, че отстрани всичко е изтрито. То просто е скрито, както виждате тук, с черен цвят в маската. Ето тук допълнително можете да променяте настройките на четките. Имате хиляди вариации. Да по-добре ги разцъкайте, за да видите кое какво прави. Примерно променяме тук. Ето тук има една кофа за боклук, в която изхвърляме всички ненужни леери, слоеве и така нататък. Ако го пуснете самия леер, хващам го и го пускам в кофата. Ако го пусна в ето това тук листчето, което правим нов слой, то се реплицира. Копия може да правите и с леер, duplicate layer. Но на мен тук ми е по-лесно. Друго, което искам да спомена в това видео са филтрите, защото много често ги използвам за снимките си. Намират се ето тук горе в менюто. Трябва да имате селектиран леер, върху който да работят. Имате доста различни арт филтри или по-технически филтри. Тук имаме филтър за размазване. Давам бърз пример. Това му е ефекта.
филтър за шарпване, което ви изостря изображението или част от него, филтър за шум и за махането му. Тук имам мои филтри, които съм си инсталирала, но най-любимият ми филтър е Liquify. Това е пластичната операция с Photoshop. Отваря ви се ново меню, което можете да правите вълшебства. Тип, тук си избирате размера на самата четка. Първото ви е за работа, второто ви е за триене. Тук имате допълнителни шашеви функции, които никога не съм използвала. Ето това е изключително важно тук. Маска. В момента, в който маскираме част от изображението, то не го оцветява, просто ви показва с този цвят кое е засегнато. Това значи, че каквото и да правя с този най-горния, няма да афектира това, което е маскирано. Вижте. Маска трия от тук, но или просто я изтривате с гумата. С това пръстче. Какво може да правим с него? В случай ми трябва малко по-голям размер. Мога да си направя лицето по-малко. Ако съм по-близко, мога да си направя устните по-големи, да си променя размера на носа и вида му като цяло. Ето, примерно. Да, това не беше много добър вариант. Усни. Веждата да си я доправя. И всички останали неща, които може да се сетите, и поиграйте си малко и ще видите колко е интересно, забавно. И никога, моля ви си, никога не прекалявайте, защото адски много си личи понякога. Когато сте на четка, с десен бутон върху самото изображение ви излиза това меню, от което може много бързо да изберете друга четка или размера и функциите. Ето тук са ви цветовете. Това е задния, това е предния. По-скоро ви дава вариации като за избор, по-лесен избор. Това са ви основните, които много бързо може да ги цъкнете, за да ви даде черно и бяло. Цъкате върху цвета, от тук избирате нов цвят. Ако искате някой конкретен цвят от самото изображение, идвате ето тук Eyedropper Tool. И избирате определен цвят и виждате, че той се появява ето тук за преден цвят. С него директно започвате да рисувате примерно с четката. Кой е по-голям, разбира се. По-бърз клавиш е Alt, докато сте на четка. Цъкате Alt и избирате самия цвят с ляв бутон. Варианти за цветове имате и с ето тази кофа, която може да ви отцвети всичко в даденото място. В случая това беше празно и затова го отцвети. Ето вижте където е очертано, не стигна до там. Ето тук имаме и Gradient Tool, който всъщност ви дава различни градиенти. Ето от тук може да ги променяте. Първия винаги ви е смеска от предния и задния цвят. Може да ги използвате за определени ефекти върху изображението чрез Blending Options. Като цяло, това беше всичко, което исках да спомена за основите на Photoshop. Разбира се, това е изключително малка част от цялата програма, но за начален старт е много добро като информация. Защото ако ги знаете тези функции как работят, всичко останало ще ви е изключително лесно. Тренирайте, пробвайте, вижте кое как работи. Използвайте всичко, което се сетите. Търсете уроци в интернет и копирайте абсолютно всичко от урока, което ви казват. Може да използвате ваше изображение, но копирайте начина, по който правят трансформацията. Лично аз така съм се научила и е много по-лесно, отколкото да отидеш на курс и просто да ти казват какво да правиш, без отвътре да ти идва да направиш нещо. Защото вие, ако имате дадена идея, както ви казах в началото, вие знаете какво искате да направите, а не просто да чакате някой да ви каже направи това, онова и така нататък. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате още такива, по един лайк и ми оставете коментари под самото видео, ако искате да разясня нещо по-подробно. Много ви благодаря за гледането и до следващия път.